От вас искам това нещо. Стъпка. Раз. Хват. Да опитате леко е това обръщането. И до тук. Така да това. Да, това е гилотиното. Разказите ми. Показвам още веднъж. Освободили сте се. От тук вратичката и слагаме надолу. Просто тук искам да обида, след това ще го премотам, ще поставя на грезните си върши. Там сега си отвъд. Давай! Свободната ръка на нападателя. Те не нещо. Значи трябва отвън. Значи това на българските си е така наречена Драгиева. Не Драгиева, Драго. Там е Драгиева. Стоп, стоп, стоп. Какви сте работи бе това? Да, ще се си игра с това. Тук искам да кажа. Така ли ще мога да кажа? Така, просто се пърдича. Маеш, щатите, ние тези ще се стане, който правиш, нямате да доведат да всички се контакти. Външния ефект е но е предето, дето видите са около се. Шапка, пъгни, прекляни очи, и нищо не е дошли. Давай! Слизи! Стануваш! Давай! Стъпка, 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 стъпка. Няма къде да се чакаш. Така. Погледни. Трябва да влезеш в него. Трябва да влезеш в него. Давайте! Без звукови ефекти. Така, нещо да ви обясня. Елате тук. Значи, влезали сте от момента на захвата вече. Вижте, хванал съм тук, погледнете. Хванал съм го долу точно през гъркляна и съм хванал ръката отдолу. Ако е здрав физически, колената и някакви други. И от тук нататък трябва хубаво да се отпуснете върху него и да му вкарате точно тук горе в гръбнака и малко страни трябва да го десна вашите вратички и да слезнете надолу. Ако не слуша, през гъркляна, отпусни се да не те душа. Отпусни се, за да не те душа. Отпусни се, лягай долу. Виж, не слуша, в момента му правя на гъркляна. Отпусни се. Отпусни се. И виж, гледате в момента на падането да му вкарате. Отпусни се, казах. Отпусни се да му изкарате ръката отгоре. И да си хубна гласите. Държи го долу. Не трябва да давате да ви хваща никъде. Ако е много здрав физически, елате да видите. Елате тук, елате.
3 минути, 4, докато омекне долу. Трябва да внимавате, въздушите да изпадне в корпуса, да си глътне езика или нещо второто. Резултат, в момента, в който почне да се, но пак седите върху него и му давате да работи. Хайде, продължавай. Това въжи. Да, това са един път. Два. Това е така наречена моряшка техника, те използват много. Влиза и мушка. Айде това нещо. Искам да го направя, ще се кача. Раз, два. Също нещо сега ще го направим, само че от външната страна. Захват, обръщаме мулаките, удар. Шамар, обаче този път, обърнете се, т.е. обърни се. Вижте къде го хващам. През носа. През носа. Още веднъж. Тръгва. Прекяна. Ръцете. Дай още веднъж. Вижте, тук в този момент може да е. Той открит теля. Както казахте вие, тук. Теля му тук. Точно така. Хващате, завъртите. Изпълнена. Раз. Два. Брадичка, нос, очи. Тристепенен захват. Ако е потен, мазен, тук къде ти се там сега.